Police Records представя Аватар. Какво подярате си ти? Хубава работа. Пак прекалих с тревата. Къде съм? Да еба мамо, да еба изтървах прасето. Къде да отгоре сега? Къде ли може да е той прасе? Прасенце! Чуваш ли ме? Мамка му, пак съм прикалил с дозата. Те с наркотици трябва да ги спра. Маце, загубих си прасето, да си го виждал някъде тук. Едно такова дебело, зелено, червено, с големи бузи. Ако си го виждал, ми кажи, сега ще кажа. Моля те, кажи ми, благодаря ти. Ето го е, за кога го е, глупако. За кога го пускаш ти прасета бягате? Ще има ли пържоли? Моля те, гладен съм. Моля те, не дей бяга. Добре, само ти ще го едеш, той прасе. Не дей бяга, върни се. Не искам прасе, не искам да ям. Моля те. Дай си фейса поне. Глупако, прасето си е мое. Само да си го доближил, ще отрежа пишката. Той прасе, аз ще го ям. Чуде. Максотка, не искам да виждам повече. Добре, моля те, ти си яш прасето, не искам повече. Прасето беше мое, ама ти го стъпвам. Нима е без за твоето прасе, човек. Грозен си, разбираш ли? Виж се на кой мязаш. Ще убия, не те понасям. Нима кефиш нещо, разбираш? Зато ще вземам прасето. Добре да разбравим се за прасето, ще го едеш. Само не му убивай. Добре, грозен съм, разбрах. Ма ти си по-грозна. Какво да направим сега? Грозна си? Абе да, сериозно ли? Аз като ти казвам, хубаво да е, грозна съм. Ма какво да направя? Пърдя. Не мириш. Ти пърдиш ли? Силно. Разбира се, че пърдя. Аз пърдя по-яко от тебе. Глупак такъв. Ти моите прадни не мога ги сънуваш сам. Да. Те ще ти пръднат, че ще зави. Чакай малко ти пръднава. Идва. Дори не усетих тази твоята прадня. И да пърдиш не можеш. Какъв мъж си ти. Нима каре да бягам сега, ще се наакам. Той ми се сере. Ще паднеш бе, пръдлева. Дръж се за мене. И не да пърдиш, защото ще се боиш хората. Всички спът. Добре, няма. Обещавам, че няма пърдя. Само да си пръднал. Мислимо. Идвай сега с мене и без пръдни. Само да си помисля да пръднеш, виж какво ще ти правя. Който и нещо, ма? Много са. Сигурно са доловили миризмата на праднята ми. Не ги пипай, бе, пръдльо. Не. Той са духовите на големите пръдливци. Всяка една прадня е едно такова нещо. Те са пърдели невероятно силно. Една прадня му обикаля. Толкова с прадни му обикаля. Аз съм